Харесва ли ти? На мен ми хареса. Какво ще кажеш? Хареса ли ти, патенце? Но нас бръмчака и приведи! Амон. Кирил Николаев, Кирил. Знаем кой сте, господин. Кирил. Лиса обича да играе игрички. Благодаря, че дойде. Теле! Ей! Ще ме придружиш ли до кабинета? Да доти извърте да свиркали, щеш ли? Знаеш ли кое ми е най-интересно? Как успя да постигнеш толкова без жена зад гърба си? Само ще ви кажа, че на 26-7 години имах 330 хиляди долара в брой, които се равняват, сега долу-горе се опитах да ги сметна, на 6-7 милиона долара днес. Седни. Изглежда не съм единственият на света, когато следите. Има ли нещо единствено в този свят? Само Господ е един. Господ и Лиса. Какво желаеш за пиене? Бири ръки и коца ситиш! Само искам да разбера защо съм тук. Не ти ли е приятно да бъдеш тук с нас? Страшен кеф ми прави да ви дразня, буклуци, да знаете. Страшен кеф ми прави. И ще продължавам да ви дразня. Тук си, защото ние така поискахме. Какъв си ти ще говоря аз с теб, един льохман, дет не си покана су от къщи. Ние сме тези, които дават живот на хората и които им го отнемат. Защо се усмихваш? Защото аз съм живял в тези среди, бе. Аз живея в тези среди, бе. Знам какво говорят, бе. Аре, бе, бълък махни се от тук. Ти си шматка, бе. Ти си тапанар, бе. Я ще как се направихме. 2 линии, 5 линии, 10 линии. Фараонът повикал преподобния Моисей, който се бил обявил за пророк пред последователите си. И му казал: твърдиш, че си Божи пратеник. Какво представлява твоят Бог? И какво прави? Моисей отвърнал: Бог дава живот на хората и си го взима обратно. Фараонът се засмял. Аз мога да правя същото. И веднага повикал при себе си 2 от своите хора. Тодор Пастърмаджиев и Христо Жеков. Ато пред единия и му наредил да убие другия. След като го убил, фараонът казал: виж, дадох живот на единия от 2 и взех душата на другия. Аз съм Господ. Пророкът Моисей посочил безжизненото тяло и казал: ако ти наистина си Господ и можеш да даряваш живот, тогава съживи този човек. И вашата божествена сила се изразява в това да убивате хора. Или да ги карате да стават убийци. Не бях забелязала, че ти си пророкът Моисей. Ти представи си още 4-5 буклука като мене тук. Не съм Моисей. Но сега се налага като Моисей да разделиш морето на 2 и да изпратиш майка си и баща си до отсрещния бряг. Баща ми, Бог да опрости, чичо ми, голямо каране на баба за къщата. И накрая вари да я видиш къщата, като умря бабата, 1 метър трусък пред вратата, пред входната. Никой не е стъпвал. Бог дава право на избор на специалните си раби. Той са олигофрени. Той са сектанти, някакви изпокоригали. А сега е време да постъпиш като Господ и да избереш. Ще отнемеш живота на единия и ще дариш живот на другия. Но кой ще бъде?
Майка ти или баща ти? Стреляйте отгоре, бе! Убивайте, унищожайте тая пасмина, бе! Тято и заслужава. Убийте и двамата. Те не искат да се разделят. Ти решаваш. Цялата империя плаща тези да ядат, да пърнят, да имат слуги, да имат милиони, да имат милиарди, да си топат топката, карат най-скъпите коли прислуга, да ги обучават, да ги обучават и като ти го появят и ти трябва да пляскаш. Деца ти взели душата. Глупендер. Убий жената, Амон. Не, ще се разберем. Отнемаш ми цялото забавление. Това е курвенска постъпка. Това е курвенска постъпка. Това не е мъжка постъпка. И мъжкото и женското лице са божествени. Те са близки. Биха могли да се нарекат неразделни, като двете страни на една монета. Без вяра не може да има покаяние, както и покаяние без вяра. По-големи глупости не моля ма питайте. Невъзможно е да разбереш Бог, без да познаваш женското и мъжкото начало. Матей 4:17. Ти видя мъжкото и женското лице на Бог. Затова повярвай. Покай се и ни дай каквото искаме. Викаш, искам торта. Чакай, господине, това е фабрика за лайна. Няма ми торти. Мъжкото и женското лице на Бог са събрани в едно и не могат да открият криптекса, скрит от един обикновен смъртен като мен. Вървете по дяволите. Видях болка, изписана на лицето ти. И знам, че има още много, много по-дълбоко в душата ти. Скрита фада, който таиш в себе си. И аз ще ти помогна да я откриеш. Бъсте си сливата пред мен там, то се отвръщаеш. Той е олигофрен, той е буклук, наркоман, мърша, пияно, нагло, долно, тъпо. Като те ставаха. Той е измет, истинска измет. Буклук. Който не вярва... Не съм дошъл, за да се споразумявам с вас. Убихте повечето ми близки хора. Няма да убиете и тези, които останаха. В интерес на истината, няма как да ме убиете веднага. Но аз никога няма да ви кажа къде е криптексът. Ако не приемете условията ми, ще ви предам и ще разкрия всичките ви престъпления. Знам къде са хората ви. Познавам системата ви. Ще си мълча. Но в замяна искам само едно. Махнете кървавите си ръце от моите земи. Защо? Защо не застанеш на страната на могъщите? На страната на победителите? Вие мислите, че НАТО ще дойде да нас защити ли, бе?
Вие мислите, че ако руснаците кажат нападаме България и някой от НАТО ще посмее? Когато Немруд запалил най-големия пожар, виждан на земята, с цел да изгори пророка Ибрахим, бащата на всички религии, имало една мравка, която тичала сред огъня, носейки на гърба си вода, колкото можела да носи. В висините се реял гарван, който носил клечки, за да възпламени огъня. Гарванът видял мравката и я попитал: къде отиваш с тази вода? Мравката отвърнала: отивам да гася огъня. Гарванът се засмял: ти ли ще потушиш пожара? Мравката забързала крачка и отвърнала: дори да не успея, поне ще стане ясна страната, която заемам. И моята страна е ясна. Вие трябва да мрете. Вие сте мъж и трябва да мрете.